Какво означава бърч? Това е малко като си викаш, като викаш на, примерно, аз като бях на село, аз между другото като бях малък много ходех на село. И дедо Георги беше съседа и той имаше кози. И ние бяхме от последните къщи на селото и точно след нас имаше едно голямо поле. И всяка сутрин в 10 часа дедо Георги си изкарваше козите и ги пускаше, нали, да си пасат. И за да ги събере на едно място, всичко, което правеше, беше ръч, бечи, Между другото, половината ми село в мен, половината селянин в мен е заради дедо Георги. Така че бърч е нещо като това да си викаш по козите. Бърч, бечи. Много специфично. Това е историята ми. Харесайте стрима за тази история. И моят съсед прави това на село. И той много ми е любил. Яла, ръч! Бечи. Ръч! Яла. И то се чува, представяте ли си, идилията. Годината е 2005-та. Вие сте на 7, даже не сте ги навършили. Събуждате се в 10 сутринта в летен ден и всичко, което чуваш от извън къщата си. Ръч! Ръч, бечи! Ръч! Това ми беше всяка сутрин.